Здравейте, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. Отново сме в Опит Свет при нашите приятели от Центъра за деца с онкохематологични заболявания. На 15 февруари се отбелязва Международния ден, посветен на децата с онкохематологични заболявания. Това е и повода да бъдем тук днес. По този повод в Центъра са подготвили празничен водосвет. Вижте. Господи, люби Твоя и благослови достояние Твое, победи. На държествения водосвет присъства и кмета на Костинброд Трайко Младенов. В деня посветен на децата, които се борят с онкохематологични заболявания, какво искате да пожелаете на центъра и на хората, стоящи зад него? Центърът се развива и се доказва. Той вече има. Да си пожелаем по-малко дечица и родители да го ползват. Но е факт да продължават служителите на центъра с този всеотдаен труд, с това сърце и душа, с това самоотдаване и себераздаване, да продължават. Обещавате ли да продължите да подкрепяте центъра за деца с онкологични заболявания? Аз съм го обещавал преди толкова много години и през тези години сме го доказвали. Цялата ни администрация и общински съвет винаги сме казвали, че ние стоим за центъра. За спазването на това обещание внимателно ще следим не само ние, но и основателя на това прекрасно място, Пламен Белчев. Чуйте какво сподели той. Днес е тържествен ден за нас. 15 февруари е Международния ден за децата болни от рак. Когато се виждахме предишните пъти, споделихте, че недостатъчно деца и родители знаят за онкоцентъра. Промени ли се това по някакъв начин? Има ли повече хора, които да се възползват от това уникално място? Да, определено от репортажа, който се излъчи, има ефект. Увеличи се така посещаемостта на възстановителния център, но все още има какво да се желае. Затова още един път пожелавам на всички, които чуят този репортаж и които са преминали през онкологично заболяване деца, да заповядат в детския център. Имаме свободен капацитет. Безплатен е престоя и за семействата, и за децата. Какво планирате още като развитие на центъра? Много неща планираме. Тук от миналата година започнахме вече да работим в помощното стопанство, което е така едно доста сериозно стопанство. Предстои за нас едно много важно събитие, което трябва да реализираме, важен проект. Това е изграждането на фотоволтаична централа за възстановителния център. Основният разход, който имаме на възстановителния център, това е разхода за електроенергия. Започнали сме подготвителните мерки тук за изграждането на тази фотоволтаична централа. Тя ще бъде около 100 кВт, като напълно ще задоволи примерно около 80-85% от нуждите и при това положение издръжката на възстановителния център ще падне с едни сериозни цифри. Намерили сме парцела, който е в непосредствена близост до детския център и продължаваме да търсиме финансиране за изграждане. Лошото е, че в плана за възстановяване и устойчивост нас ни няма никъде. Просто неправителствена организация, като нашата, проверили сме, дето се вика, почти всички проекти, които съществуват. Отвориха скоро един проект в Министерство на иновациите и растежа. И там ни няма, и там е само за бизнеса. И може би ще искаме една среща на високо ниво в държавата, за да просто да можем този център да има една устойчивост. Колко средства се нуждаете, за да бъде изграден този фотоволтаичен парк? Около 350 000 лева. В такъв случай има ли начин хората, които ни гледат, да помогнат? Да, имаме банкова сметка, могат да превеждат пари и да помогнат по този начин за детския център, за неговата устойчивост. Надяваме се скоро и този проект да стане факт. Какво си пожелавате в днешния ден? Да сме живи, да сме здрави, за да може да помагаме на децата и нашия център да бъде спасителния дом. Скъпи приятели, на екрана виждате банковата сметка на Сдружението на родители на деца с онкохематологични заболявания. Да ги подкрепим, за да бъде това райско място още по-добро. Споделяйте това видео, за да достигне до повече хора, които могат да подкрепят центъра или да се възползват от услугите му. Това е за сега от нас, за Господарите от Опит Свет. Аз съм Виктория Симеонова.